Здравейте, на 13 септември започва предаването Сутрин с нас на телевизия Загора. В днешното издание ще говорим с заместник кмета на община Стара Загора, госпожа Иванка Сотирова, за началото на учебната година и готовността на старозагорските училища. А във втората част на днешното издание ще излъчим филмът, който представихме вчера с неговият екип, филмът за Международния театрален фестивал Пиаро, миналогодишното издание, последното издание на фестивала, с автори Ана Турлакова и Милен Ботев, така че ще го гледате в 9:30, веднага след разговора ни с госпожа Сотирова. Сега започваме традиционен разговор в началото на учебната година за готовността на сградния фонд на училищата и за настроенията, разбира се, които вече се усещат. Да, нека да започнем с настроенията първо. Добро утро на вас, на зрителите и да има настроение. Да, хубаво. 15 септември е като един от големите така празници, може се нарече национален. Тази година сме отново в трепетни очаквания, най-вече годината да бъде, преди всичко да бъде здраве, да бъде присъствена годината. Две години пожънахме плодове в кавички от тези обучения. И така, в Стара Загора всички сме в готовност за откриване на учебната година. Имахме големи предизвикателства, те продължават и до последните часове, с двата големи ремонта на две големи училища. Поздравявам колегите, благодаря на всички участници в ремонтните дейности, защото всичко трябваше да се случи и се случва, пак казвам, в последния момент. Явно това е традиция в българската. Точно това ще да кажа, защо винаги така се случва. Българската народна психология е така. Да. Аз си спомням от до последния момент с нерви, да. С паника, с до последните бързане. Часове, така, да. Говорим си с колеги, че от край време е бил така. И в много предходни десетилетия все последния момент. Важното е, че се случва. Въпросът е какъв е резултата, да. Визията и на двете училища е много добра. Външната, вътре също. Променени са много от интериорите и много по-хигиенизирана е цялата среда. Какво се състоеше ремонта всъщност, това да обясним? Освен външните фасади, които са външните, видими. Външните, пълното саниране на сградите, вътрешно промяна, смяна на дограма, подовите настилки, които са много по-лесно поддържащи и по-добре изглеждащи. Боядисване вътре, в санитарните помещения също съответно има, всичко е променено. Достъпна среда, което е важно и за двете училища. Достъпната среда, виждам, че показват на фасадата училище Васил Левски. Това мисля, че е стара обаче или не е стара визия, не мога да преценя. Да, на живо е в момента, да, значи също. Първото откриване ще бъде в петък с кмета, ще бъдем в Васил Левски в 9 часа и след това в Христо Ботев. В четвъртък искате да кажете. В четвъртък, да. Да, на 15 септември. На 15 септември, да. Така че това е много важно, което се случи, защото по този начин ние почти на 90% изпълваме програмата за подмяна на сградния фонд. Осигурявате ли достъпна среда чрез този ремонт? Да. Ще има асансьори в двете училища. Но не са готови още. Те ще бъдат пуснати. Да. Там с асансьорите има допълнителни изисквания за специални, но ще бъдат пуснати. Това са двете училища, с които, пак казвам, допълваме почти 90% от санирането на училищата. Остават ни малко. Имам тук точно за тази фасада един въпрос, свързан с тръбите, които са. Говорихме вчера с кмета. Аз му казвам, ти нали знаеш, че в Бубур, културния център в Париж, тръбите отдавна са изнесени отвън, но по различен начин, изглеждат. Да. Е, по различен начин. Да. Малко повече. То е съобразено с изкуство има сложен. Да. С цялостната среда. Така. Но имат идея строителите как ще ги. При всички случаи има решение. Да. Да, ще има решение, защото дори така да останат, аз онзи ден минах да ги видя, не би било чак толкова зле, макар че нямам претенции за моите разбирания, но няма да бъдат опазени.
Аз виждам какво се случва. Това е най-малкото, което ще се случи, да. Да. Какво се случва? Ще бъдат сритани, смачкани, тинейджери, как се случва. Така че това ще бъде променено. Пак казваме, до последния момент много напрежение има, но и много отзивчивост от страна на колегите. И в двете училища колегите работят и в събота, и в неделя, за да могат да подготвят класните стаи, най-вече за малките. Голямо предизвикателство е посрещането във всички училища на първокласниците, което много така атмосфера се създава. Има училища, в които влизам наистина удоволствие и за родители, и за деца да бъдат посрещнати в много... Все вече има възможности за много цветни чинове, да, за много и самите учители се надпреварват като чили с въображение да си украсят стаите. Абсолютно, и тук трябва да поздравя родителите, които също много отзивчиво се включват, което така заслужено трябва да благодарим на всички участващи, но най-вече колегите, които в момента подготвят и двете училища, всъщност, защото много работа. Всъщност те пренасят в момента от то всичко едното, е пренесено, да, но сега вече трябва да подредят в другата част. Трябва да се подредят... Официално започват учебната година в новите сгради, абсолютно, нали така? Да. Броят на... Доволни ли сте от ремонта като цяло? Винаги има какво да от се чуе, като се гледат, да, като се вгледаме в детайлите, винаги след всеки ремонт има така, недостатъци, които могат да бъдат потърсени. Но да, трябва да дали гледаме... са поправими или но, са... Да, така... поправими са нещата, но резултатът е по-важен в общ план. Например, в сградата на Христо Ботев много интересно ме стана да видя. Вътре имат едни изградени малки чешми, които са на стената. Това е едно архитектурно творение, което е много старо, yeah, и успели са да запазят. Виждам сега на екрана какви хубави цветове има. В Христо Ботев очакват да пристигнат новите мебели. Това, за съжаление, не можаха да се, това да се случи до началото на учебната година, така че няма да имат възможност да бъдат обновени, но във Васил Левски това... И в двете ли училища всъщност ще бъдат нови мебелите? Да, и в двете. Мисля, че почти изцяло ще бъдат нови. Във Васил Левски имаха някои закупени, допълнително общината успя така да ги финансира със средства. Да, разбира се, училищата от собствените си бюджети беха предвидени. Така че... Оборудвани ли са нови кабинети? Компютърни, да речем. Това се касае, този въпрос ще отговоря последния начин. Не само в тези две училища, в много от училищата има толкова много техника вече. Прави удоволствие да... Най-вече за обучаемите, защото това разнообразие внася друг интерес. С факт, много електронни, да, интерактивни дъски, да, с много... Изключително. И възможностите да бъде визуализирана всяка учебна единица по този начин, много по-лесно се възприема и, пак казвам, интереса към на учениците е много по-голям. И разбира кабинетите се, по изкуствата също, да не забравяме. Също. Да. Кабинетите по музика, по изобразително изкуство, дали са оборудвани? Вчера по, гледах един кабинет в Христо Ботев. Наистина, сега там имат едни стари инструменти, не знам дали ще могат да бъдат въведени, но интериора, който за е създаден за кабинета, не е въпроса, да, за инструментите е много важно. Не мисля, че изцяло ще бъдат оборудвани с нови инструменти, но това е въпрос и на виждане на ръководството и на самите учители. Но кабинетите по изкуствата също много добре изглеждат. Аз мисля, че те са много важни и много държат. Разбира се. Да, и на... Вие знаете, че сега Европа, има една, всъщност, много, има много една нова задържи, програма, така, която позволява специалисти от съответните направления изкуство и да бъдат мисля, че извинявайте, физкултурници и физкултура, спортисти биха могли да влизат като преподаватели, като обучители в съответните училища, така че и това също може да внесе едно разнообразие и чисто професионално отношение с досега към изкуството и съответно към спорта. Въпрос на кандидатстване и на инициативност е от страна на директорите. Но по отношение на оборудването, достатъчно средства имат възможности директорите на училищата, съобразявайки бюджетите, да кандидатстват и да докомплектоват това, което е необходимо. Сега, вероятно, ще ми зададете въпроси в отоплителния сезон, как ще се справят. Да, това е цяла подтема на този разговор. Да, тази тема е много
Не ми се иска още да стигаме до нея, да изчистим. Нека да изчистим хубавите неща. Да, точно. Които да кажем по-приятни. За добрите неща, защото тя темата ни чака. И всъщност това е хубавото, че тези две училища, независимо от притесненията в последни дни, ще влезнат и ще открият учебната година, ще започне в собствените им сгради. Така стоят нещата и за всички останали училища. Отново повтарям, че навсякъде подготовката е в ход с много настроение и с очакване. Утре ще открием STEM кабинет в Иван Вазов, понеже говорим и за кабинетите. Mm-hmm. Много от училищата вече откриват такива кабинети, което също е много радващо. Възможности за кандидатстване по различни програми беха създадени. Те съществуват и още. Виждам второ основно училище директорката. Там е предстоящо да се открие на 16-ти месец, че набелязахме датата, да открием едно помещение, което е пригодено за хранене на учениците. По отношение на храненето. Да, новопостроеното. По отношение на храненето имаме някои забележки. Това е готово, откривате го за, да, за е готово, началото на учебната година. Функционира, да. Тоест, това е стола. Това е стол, всъщност. Своеобразният стол. Вече ще имат стол, второ основно, така ли да, да кажем? Така. Те ще имат стол в много от училищата. В кои училища има и в кои няма, така може ли да се зададе въпроса? И дали това няма да бъде засегнато от мерки отново, свързани с имаме безопасност? Имаме въпрос от училището в Железник и сме разговаряли, кмета настоява там също да бъде изградено. Всъщност това е настояването и на ръководството на училището в Железник. Знаете колко е голямо училището, да. Квартала го заслужава и така нататък, но там трябва помещението, което е отредено за стол, няма оборудване и не трябва да се направи проект, за да може да бъде адаптирано за готвене на място. Но и в Железник и в някои от училищата все още се доставя храната на кетеринг. В 11-то училище трябваше да се направи ремонт. Мисля, че ремонт там е приключил. В по-голяма част от училищата, това също е едно от постиженията в Стара Загора, с много усилия успяваме да задържиме ученическо хранене, защото няма нищо по-добро от това да се предлага топла храна на децата. В днешното съвреме знаем какви са техните така предпочитания, но здравословния начин на хранене, а ние това отстояваме както за училищата, особено до пети клас в началната и така част от основната степен. Това е постижимо и има отношение. Много е важно и семейството какво отношение ще формира. Винаги съм настоявала и продължавам да настоявам, че ученическо хранене трябва да внасят по-голяма естетика в начина на поднасяне на храната. Да. Защото това е важно, освен разнообразието, но начина по който се поднася, включително и съдовете. Отново опираме до средствата. И понякога не само е въпрос на средства и на инициативност, но мисля, че те се стараят. Специално за естетиката понякога е въпрос на друг тип отношение. Да, абсолютно. И затова винаги го подчертавам и трябва да, така, да търсят по-кардинални решения. Сега, тези мерки, които бяха приети от служебното правителство и от Здравното министерство, има ли изискване да отново да се разнася храната по класните стаи, не, за да не се събират в столовете? Мерките просто да бъдат в различни групите, да не се събират, да бъдат различни часова. Тоест, засегнали по някакъв начин на тези помещения? Винаги защото може време да на пандемията те бяха, как сказа, забранени. Винаги може да се направи график, да се хранят в по-малък брой деца, да не се струпват на едно място. Това е възможно, защото говорим за класовете от начална степен и от прогимназиална. Така че не е толкова голям проблем. Все още такъв тип мерки няма, но мерките са наистина да няма струпване, да има често проветряване и да се надяваме, че тези мерки ще... Да се учи по възможност в две смени, нещо за което пък се борихте да е в една смяна. Това са големите противоречия на времето. Да. Ние в тези дни имах питания от Министерството за колко училища в Стара Загора остават на двусменен режим. Те са много малко. Да, но не се едно. Всъщност имаме само три училища, които едното от големите и трудно решими въпроси е второ основно училище, Максим Горки. Румен Руан ще учат идеята, поне всичко зависи от COVID, от
Дано да няма, но идеята на ръководството на училището е във втория срок да минат на кабинетна система, така се пестят, така по-добре се разпределят помещенията. Така че има според здравните мерки, пък се препоръчва да няма. Е, сега вече кабинетна здравните система. Мерки, това препоръчват, да. Е, че това ще отпадне. Както и да учат на две смени, също се препоръчва. И, да, там, когато се налага. За сега нямаме такива наложени режими в училищата, но вероятно ще се примени към този вариант. Нека да открием учебната година и да видим как с се достепен, разкрива. С двусменен режим ли откривате не, или не? Не, за сега откриваме в едностранно, така както е режима на А темата с намирането на подходяща база за второ основно и за Максим Горки остава ли? Още Максим Горки подготвят помещение в... Там преобразуваха помещението, което беше отредено за стол и там подготвят кабинети, но преминаването на едносменен режим за Максим Горки с този брой, този сграден фонд на този етап не е възможен. Второ основно, също всички знаеме върху какъв терен е разположено. Сега големи усилия полага кмета в търсене на едни загубени пари за изграждането на физкултурния салон. Загубени, казвам, защо загубени? Ами защото трябваше да продължат археологическите разкопки. Да, които са замразени, да, виждаме там. И след там. Това един от екипите на министерството, аз вече не ги помня кой беше, както и да е, тези средства, които бяха отредени, мисля, че бяха 900 000 за физкултурния салон, вече не се полагат. Не са актуални ли? Не се полагат. На общината. Там историята беше, че трябва да се проучи терена, да. След това да дойде комисия, да реши дали там, да го... Да, естествено и там как се да забави. Го запечатка или не и след това да се почне строеж. Проучването на терена се забави, защото това са много дълги процеси и приемането от Нинкана от комисията. Но сега вече... Комисия дойде ли, прие ли? О, давна прието. Има да. Решение как да има бъде решение, има вградена тази... Вече има изготвен проект, мисля, че от архитект Иванов за консервиране на цялото пространство, така че вече е възможно да се случи изграждане на физкултурния салон. Чрез проекта, но чрез финансиране? Финансирането, затова казвам, че кмета е в търсене с настоящото управление, дано да могат да се... възстанови ползваемостта на тези средства, които бяха определени, защото това е важно. Те ще бъдат повече при всички случаи сега. Ими, да, ще бъдат нужни повече, имам предвид, от преди 3-4 години. Има различни преди начини. Преди толкова бяха отпуснати тези средства. 3 години. Поне 3. Да, 3 години. Има варианти. Всички знаеме как в чужбина какви леки конструкции се правят, но така или иначе терена много не предразполага предприемане на големи строителства. И това касае преминаването на... Така или иначе, обаче, трябва да го... Нещо да го не, направите, защото не само, той така стои иначе разкопан, трябва да, да се направи. Аз преминавам в съжденията по отношение по принцип, на броя да. На учениците и двусменния режим в училището. Защото... Дали там... пък не трябва да помислите по-малко паралелки да приемате именно. Там? Да. Най-напред беше изготвен още един проект за разширение на училището в североизточната част, там където сега се изгради това помещение за хранене. Но този проект по програмата за дострояване на Министерството от преди 3 години, по която правиме новото училище, детската градина, този проект не беше прият от екипа на Министерството тогава, защото отстоянието от улицата не беше достатъчен. Тоест в тази източна част този проект може би трябва да се подработи или да се нагоди към изискванията. Сега вече да се надяваме, че ще имаме достатъчно средства, за да може да се кандидатства. Всички храниме тази надежда. Но във второ основно, другия вариант на решение е намаляване броя на учениците. Между прочим, тук трябва да отбележа следното. В последните 3 години наложихме едно изискване към училищата горе-долу да се изравнят по брой ученици, тези големите и най-желаните училища в така, няма да уточнявам. В централната упорна... част, да кажем. Ебе, и не сам. И не сам. Така, че в пето, например, имаха 9 паралелки. Сега във всичките тези големи, пето, второ, Кирил Христов, шесто, са по 5 паралелки, Иван Вазов. Така че това не е... Независимо от това какви са сградите обаче. Независимо какви са сградите. Защото в пето сградата е доста голяма. Е, да, но сградата, точно така, сградата предполага много други възможности за кабинети и така нататък. Второ училище,
с този сграден фонд биха могли още една паралелка да съкратят, което никак не се възприема добре. Това винаги по отношение на ръководството на училищата, на работещите колеги. Аз разбирам какво е, какви са настроенията. Да, всеки иска да си запази мястото. Но два са вариантите за второ основно, за да преминат на едносменен режим или да се дострои една част, което пак казвам, че там е много трудно. Говорихме, защото сега по плана за развитие, средствата, които са по една програма, има възможности наистина да се кандидатства. Второ, основно с броя ученици, с всички дадености попада в групата на най-голям брой точки. На предвид терена, върху който се намира кандидатстването, би било много сложно и затова дадохме примера и с физкултурния салон. Тоест, там нещата трябва много добре да се премислят и наистина да се направи едно изследване, в коя част би било най-удобно да се строи, как да се строи, но има варианти на решение. И дали въобще да се строи? Не знам дали е взето такова окончателно решение да се строи. Не е взето такова решение. Никой не би бил доволен да се вземе такова решение, но трябва да се търсят варианти. Да. От сградния фонд. Въпросът очевидно става отворен. Въпросът е отворен и в двете посоки. И за физкултурния салон, и за дострояване на училището. Третия въпрос, който го коментирахме вече, намаляване на броя на паралелките. И той очевидно не е актуален. Няма решение по този въпрос. Не, да, не е решение. Виждате колко динамични са изискванията към образователната система. Напоследък всички много се така коментираме, защото има някои решения, които системата е доста консервативна и такива чести промени, които настъпват. Днес ще бъдем всички на едносменен режим. Това е страшно притеснение създава. Сега може би тези дни чувате за една нова платформа, която се изгради. Всички колеги са много притеснени, защото не могат да работят по тази платформа. Тази, която има проблем с нея. Ли? Която има проблем, но хвала на учителя български, че се справя с всички обстоятелства. Като започнем от прибазиране, подредба, обучение и така нататък, научиха се колегите в времената на локдаун да работят с много бързо. Всъщност аз не знам друго съсловие, което толкова бързо да се фамилиаризира с компютърната техника и да може да прави обучение онлайн. Кажете сега по темата за отоплението. Темата за отопление. Всякакви стръкотии чухме цяло лято. Аз като чуваме родителите. Ако може да изключим този апокалиптичен нюанс в всичко това. И да темата кажем, за отоплението и към изискванията, които на пъсвията, които бяха дадени от Здравното министерство миналата седмица, в две посоки. Първо, нито едно училище не би останало и детско заведение, защото Стара Загора, само в скоба казвам, че 90% от сградния фонд е на газ. Да. И не само това, но и столовото хранене, голяма част от уредите също са на газ. Това означава за детските градини, това обстоятелство, за детските ясли, социалните заведения, т.е. за нас е голям проблем. Може би по-разумно ще трябва да се контролира ползването на газ. Аз, така като в различни разговори, на различни нива, уверението е, че ще има. Наистина, може би ще трябва, пак казвам, да бъдем по-осторожни по отношение на ползването, защото и в класните стаи често се отварят прозорците. Може да се намали количеството на температурата и да се търси друг температурен ефект. Тук искам да отбележа, че тоест имате уверението, че няма да има затруднения в доставките? Няма да има затруднения в доставките, надяваме се. Това вече е въпрос на правителствено решение. А имате ли вариант Б при положение, че се затрудняват доставките? Е варианта Б, за който говорихме, евентуално да се премине на двусменен режим или на намалени часове, или както кмета се шегува, дървена ваканция, защото да, този вариант Б имах предвид. Дали има вариант дървена ваканция или някакво друг тип отопление? Ако се наложи в много тежки температурни ситуации, може да се премине в този вариант. Но това са хипотези. Това хипотези са различни са варианти. Така, да. Най-реалната хипотеза е, примерно, че ще бъдат необходими повече средства за отопление, за заплащане на това отопление. Искам още нещо да допълня, че много от училищата направих добри интериорни решения в дворните пространства. Това също трябва да се използва. Може да се изнася класната стая, да се работи на открито, но при благоприятни климатични условия. Това е един от вариантите. Другия,
Това, което е важно, Получават ли училищата някакви компенсации за тези в момента, увеличени така както цени? знаете, че училища и детски градини са на делегирани Да. бюджети. На този етап, разговорите, които сме провели с директорите на училищата, планираните средства са за да поемат необходимостите. Сега, много е важно какви ще бъдат стойностите на газа. Аз нощи, като слушам за тези месеци, за септември, че са съседи За колко са октомври с процент, 30% по-низки са по-низки, цените. отколкото да. Обаче пък за ноември сега слушах сутринта, че Булгаргаз дава някаква прогноза, че ще бъдат с 30 лева отгоре. Така От че тези и там сме в 30% хипотезите надолу. на Да. очакванията и на разсъжденията. Разбира се, ще се направи всичко възможно. Аз мисля, че и на правителствено ниво ще се вземат всички решения, така както се обещава, че няма да бъдат оставени училищата и заведенията Какво без казвате на отопление. родителите, които очевидно ви питат как? Сега много. Има една нагласа в българина, така да апокалиптични прогнози да се правят, Да, как ще точно се. тази искам Да. да избегнем и Да, не бих затова искала да така да кажем бъде. от. Чувам и колеги как си говорят, ама ще ли да затварят училищата, ама пак ще излизат на онлайн обучение. В момента няма такава предпоставка. Добре, Дано това е да достатъчно няма. според нас. Така, имаме осигурено отопление, имаме осигурени средства, заявени са количествата. Знаете, че с овъргаз се изключват всички заведения с една прогноза до края на нова година. За следващите мисля, че всичко това ще бъде по възможно най-добрия начин направено, за да не се налага. Но много е важно на правителствено ниво какви ще бъдат Да, помощ, очакваме, да. помощите и какви ще бъдат решения. Очакваме да бъде по-малко проблем на зимата Да се и да не се надяваме сбъднат и тези най-вече прогнози, да, и най-вече които слушаме. да е здраве и Да. хората да така. И учители, и ученици да могат да посрещнат. От всички нас зависи да спазваме хигиенните изисквания и в общуванията, сега като се върнат учениците, всички толкова много се вълнуват, прегръдки, целувки, по-малко такива взаимодействия помежду Да. им, за да могат да се, така, да могат да се опазят. Знаем, че и вирусите вече са много вирулентни, могат Може би така да по-лесно да обобщим се. разговора. Каква учебна Очакваме година учебната очаквате? година, очакваме да започне с много настроение, здраве и присъствено. Решение на 1302 са учениците в първи първокласниците. клас, да, Да. в Стара Загора, 1160 В града и в града, 1401 са да, в са цялата община. в общината, в Да. селата. Всички ли селски училища са подготвени, Всички селски отварят училища, те врати? са с повечето селски, не повечето, а всички са с дърва, осигурени са, обезпечени са. Много е се в няколко селски училища да направим няколко ремонта. Една хубава новина, така да съобщя, в Братя Кунчеви утре ще откриеме една площадка, която е дарение от една американска, една гражданка българка, съпружена за американец, които правят едно дарение в няколко градове. И решихме това да бъде в селото, защото там, не знам дали вие се спомните и дали зрителите ви, започва работа по един проект за децата от ранна детска възраст, от 0 до 7 години, за подпомагане и подготовката им за училищно образование, както здравословно, така и с педагози, логопеди в тези три села, Хан Аспарухово, Баче Кунчеви и Калояновец. В Калояновец направихме ремонт Там има тези дни. преобладаващо ромско присъствие И в в трите села училищата. са, Да. за съжаление, ромско население, но ние трябва някакси да. За това ли са избрани за тези Да, проекти? точно така, за Да. това са избрани. Трябва и към тях да отделяме необходимото внимание. Та какво е дарението? Площадка ли е? Една площадка. Да. Една площадка с детска площадка с много хубави. Ще се види утре. В 1 час ще откриваме. След това започват работа по проекта в тези три села. Направи се ремонт на Кой е училището. ръководител на тези проекти? Община Стара Загора. Това е Общината. по норвежкия механизъм, така че
изисквания там са. Колегите, които работят, са млади хора, назначени са вече специалистите. Необходими са, защото там се предвижда и работа с родителите, работа с медицински лица, които да формират отношение За към какъв период отглеждането са? на... Проектът е за 2 години. Проектът е до 2024, до 2024. Така че това са хубавите новини и в селата също е осигурено отопление, понеже тази тема не Да. може да избегнем. Там са на дърва, навсякъде има такива. Има, радващо е, че има и деца, въпреки че сега в този период има голямо движение на учениците, дължащо се от пътуванията на Да. семействата. Знаем и в нашите училища, които са горе в северната част на града, какво е движението и не само. Тази година имаше един проблем с кандидатстването след 7-ми клас. Много ученици останаха неудовлетворени От класирането ли? класиранията. Да, все още има такива, които никъде не са се записали. Всичко това е проблем при кандидатстването и винаги подчертаваме, че когато се кандидатства и се подреждат желанията, е много важно добре да се премисли. Колко много ученици са? Ами, все не мога да кажа точно цифра. Това са бройки, които инспектората по образованието би трябвало да коментира. Но има такива, които има свободни места и това е проблема в професионалните училища, но съответно Няма кандидати, не да. желаят да бъдат записани там. Те са две училища. Едното е професионалната гимназия по механотехника. Там има много хубави специалности, но не е предпочитано училище. И другото е професионалната гимназия по сградостроителство. Всички други учудващо. Професионални паралелки, защото новото, което е в приложението на сега действащия закон, всички паралелки са профилирани. Няма такива Да. непрофилирана подготовка и поради подбора и начина на кандидатстване, деца са останали незаписани. Те трябва да Откъде са вземат тези своето. деца? Има ли Те са такава справка? Старозагорски, Но те не са обхванати непрекъснато. очевидно никъде. Ами, все още очакват, Да, много често очевидно има този родители, проблем които трябва да се решава първите дни на би новата трябвало да учебна се година. решава, при положение, че има незаети места, би трябвало да се ориентират по някакъв начин. Да. Затова казвам, че има и много движение, но вече трябва да се следи, всяко училище прави приема, подбора прави съответно ръководството на училището. Тоест няма централизиран подбор, Да, както става да. в другите класирани. Така че тези, които никъде не са записани, според мен трябва да вземат решение. Но има места за всички да бъдат обучавани. По-важното е И първокласниците всички са обхванати, очевидно. всички първокласници са Да. обхванати, защото първоначално, пак казахме, че има 1160 деца записани в първи клас. Вече броят на който съобщаваме, 1300, се увеличава. Това означава, че много семейства се завръщат и записват децата си. И са Това движение записани, да. продължава през цялата година. Добре. Но това са обстоятелствата. Финално изречение. Финалните ми пожелания, преди всичко, за пореден път съобщавам, всички с нагласата, че годината трябва да бъде присъствена. Това зависи от всички нас. Това зависи от ръководството на училищата и съответно на институциите да осигуриме достатъчно възможности за отопление, достатъчно добра учебна среда и от учителите много здраве да бъдат и самите преподаватели, за да могат да обучават и да постигат добрите резултати. Надявам се годината наистина да бъде по-успешна и до година да се похвалиме с по-добри резултати от външни оценявания, Да. което съм сигурна в знанията, уменията, готовността на българския учител и тази година се надявам наистина да отдаде всички сили, за да се постигне това. Важно е. Благодаря за това участие. Успешна нова учебна година и на вас. Откривате в Васил Левски Христо Ботев, нали Да, така, на 15 благодаря. септември с Благодаря. кмета. Така приключваме с това издание на предаването. Сега ви предлагаме да останете с нас, за да видите филма, който всички ние сме ПРО, се нарича филма, който направиха Ани Толакова и Милен Ботев. Така че останете с нас и гледайте.